Арве, друг не тано, варве. Горе дубов. Айде. Давай. I'm the sinner that lost the faith. I'm the lover that leaves no trace. I'm the energy turning into my soul. Сега в момента COVID няма, има дърпане на сестерни с бъжи. Губата, бе! Я кажа нещо за ютубка. Ема! Има още една губа! Пак! Плок! Вай! Вай, човече! Да! Тръгвай, царо, тръгвай!